Уникална. Само една хапка дневно кара организма по естествен път да подобри метаболизма, доставяйки му здраве, красота, самочувствие. Ямягра действа на клетъчно ниво, успявайки да улови глюкоза 6-фосфата, съдържащ се в ядрото на клетките, като го променя необратимо, превръщайки гликозина, причиняващ процеса на ферментация, в глюкоза, която се усвоява от организма. Ямягра е катализатор в биогенезата на клетките. Ямягра играе неразделна роля в биогенезата на ензимите, протеините, липопротеините и на масните киселини, което подпомага възпроизводството на техните производни. Едни от най-важните производни за човешкия организъм са витамините и хормоните – тестостерон, прогестерон и естроген. Ямягра като цяло подсигурява 100% метаболизма. Ямягра за здраве, младост и красота, извираща отвътре. Ямягра, подпомагайки отделянето на половия хормон естроген по биологичен начин, чрез биогенеза на липопротеините, допринася за обновяването на клетките, запазване еластичността на кожата, блясъка на косата. Естрогенът е особено необходим за доброто здраве и красота с напредването на възрастта на жените. Хиалуроновата киселина, отделена при биогенезата, спомага за хидратирането на кожата, като доставя необходимата й влага. Ямягра, подобрявайки клетъчния метаболизъм, води до освобождаването на антиоксидантни вещества. Те се свързват с свободните радикали, които отделят отровни оксиди и са главните причинители на старението, като спират вредното им влияние върху организма. При продължителна употреба телесните мазнини се топят и теглото се редуцира без загуба на мускулна маса.